Добър вечер, България! Започва шоуто Последният печели. И днес любопитството и стремежа към придобиване на повече знания ни среща с новите участници. Предстои едно увлекателно съревнование, така че забавлявайте се. Ето го и първият въпрос за днес. Колко наброй са членовете на Intelligent Music Project, които ще представят българската песен на сцената на Евровизия тази година? Хайде да играем! Последния печели! Хайде да посрещнем с аплодисменти действащия шампион в Последния печели, Иван Стойчев! Здравей, Иван Каран, след тебе да стоите на Последния печели. Как си? Здравейте, добре. Изгледаш отпочинал, готов за нови подвизи. Я да видим обаче, кои са днешните претенденти за победата. Също теб се изправя Александър Славов! Здравейте. Здравей, Сашо, добре дошъл в студиото на Последния печели. Не заварям. Я да видим кой е третият претендент в днешния епизод. Неговото име е... Лазар Димитров! Здравей, Лазаре. Здравейте. Добре дошъл в студиото на Последния печели. Добре заварям. Я да видим кой е четвъртият играч в днешния епизод. Май усещам, че ще си имате цвете в екипа, защото неговото име е Росица Костова! Здравей, Роси, добре дошла в студиото на Последния печели. Благодаря. Започваме с теб като кавалери. Разбира се, каква е твоята история? Аз съм от София, на 50 години, електроинженер, щастливо омъжена, с един голям син на 20 години. Браво, електроинженер. Силни или слаби толкова? Силни. Силни. Кой те мотивира да дойдеш при нас? Ами, миналата година записах моя мъж да участва, той участва и сега е моя ред и след това ще запиша и сина. Браво, семейна традиция. Да. Пожелавам ти успешни забавни гароси и да се срещнем в трети кръг. Саши, разкажи малко за теб. Здравейте, на 32 години съм от Стара Загора. Въпреки, че съм на синята банка, съм само берое и нищо друго. Аха, е ясно, естествено. И... Нема мое, нема твое. Абсолютно, това е максимата. Така, с какво се занимава Сашката? В момента съм безработен и си гледам хобито. Кой те мотивира да дойдеш при нас? Аз. Самичък. Само единствено аз. Добре дошъл. Следя вашето предаване, си го гледам и така. В коя сфера би се чувствал най-комфортно, най-силен? Футбол. Спорт като цяло също така. География по-скоро. Дано те чуя компютъра. Ами, хайде де. Пожелавам ти успешни и забавни игра да се срещнем в трети кръг. Лазаре, каква е твоята история, приятели? Ами, аз съм на 24 години от София, завършил съм Лесотехническия университет, екология, опазване на околната среда и работя по специалността си. Добре, екология, чудесно. И на теб пожелавам успешни и забавна игра и да намериш пътя до трети кръг. Благодаря. Иван е нашия действащ шампион. Вместо аз да разказвам за теб, Иване, каква ще бъде днешната ти визитка към днешните участници? Казвам се Иван Стойчев, на 31 години, щастливо жена с две деца. И съм зъболекар, така че ще се виждаме на темите за усмивките. Готови ли сте да се заболяваме? Да. Да, разбира се. Да играем Последния печели. Да видим кой ще отвори играта днес. По нашите правила, знаете, че това ще направи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко задавахме на нашите зрители. А днешният въпрос звучи така. Колко на брой са членовете на Intelligent Music Project, които ще представят българската песен тази година на сцената на Евровизия в Италия. Лазаре. Двама. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Саши, ти на колко залагаш? Ще пробваш трима. Пробваш трима. Втори грешен отговор. Роси и Иван. Ванка. Пет човек. Пет е трети грешен отговор. Роси, всичко е в твоя ръце. Седем. Седем. Четвърти грешен отговор. Шест! И това са Стоян Янкулов, Стунджи, Димитър Сираков, ритъм секция, Иво Стефанов, клавишни, Бисер Иванов, китара, Славин Славчев, китара и бек вокали. И водещ вокал, Рони Ромеро. Да им пожелаем успех на тази Евровизия. Но, тъй като никой не ми даде верен отговор, аз продължавам с въпросите, защото все пак някой трябва да отвори играта днес. Готови ли сте? Да. Започваме с Дуспи, който ми харесва. Как се нарича втората част на Библията? Саше? Новия завет. Нов завет.
Току-що ти даде правото да отвориш днешната игра. Верен отговор! Да видим какво ви е приготвил компютъра за днешната игра. Моля, посрещнете сферите на познание в първи кръг. Мир, чадър, младост и Франция. И така, Саши, как стартираме днешната игра? Нека бъде Франция за 10. Нека бъде Франция. Ето го въпроса за 10 точки. Кой пристанищен град в югозападна Франция е дал наименованието на вид червен цвят? Роси? Бордо. Бордо. Добре дошла в играта. 10 точки в жълтата банка. Следващи избор, Роси? Франция 20. Продължаваме с Франция. Ето го въпроса за 20 точки. С превземането на коя крепост се свързва националния празник на Франция? Роси. Бастилията. Браво, верен отговор. Ето го въпроса до край. С превземането на коя крепост се свързва националния празник на Франция, честван на 14 юли? Да, верният отговор е Бастилията. Това е деня на превземането и разрушаването на Бастилията през 1789 година. Роси, отново всичко е в твоя ръце. На френска вълна, 40. Дамата изобщо не ви бави, момчета. Ето го е въпроса, 40 точки в сфера Франция. Какво е името на първия президент на Петата Френска република? Роси. Дигол. Дигол? Да. Кой е гол? Айде вземи ги тия 40 точки, верен отговор. Шарл Дюгол. Браво, Роси. Шарл Дюгол. Той е войник и държавник. Фигура, доминираща в военното дело и в политиката на Франция през 20 век, наречен е архитектът на Петата република. Той е възприеман в родината си като втория велик син на Франция. След кой? След Карл Велики. Роси, остана още един въпрос във Франция. Аз искам във Франция. Продължаваш. Била съм два пъти, но искам поне 5 пъти да ида. Пожелавам ти го и 50 пъти да отидеш. Ето го и въпроса, с който затваряме тая сфера. Кой е националният химн на Франция, Саше? Марсилезата. Добре дошъл в играта. 5 точки в синята банка. Марсилезата. Той е композиран за една нощ по време на Френската революция. От Клод Жозеф Роже Дю Лил. Помниш как започваше? Аплодисменти за Роси! Саши, всичко е в твоя ръце, приятели. Затворихме една сфера. Франция вече не играе. Ще пробваме с младост за 10. В младост искаш да отидеш за 10 точки. Айде да отидем там. Ето го е въпрос за 10 точки. Кой изпълнява песента «Жалба за младост» през 80-те години на миналия век? Саши. Тодор Колев. Пореден верен отговор в синята банка. Нямаше още никакви хора около кафенето Кристал. Саши, следващ избор. Ами ще продължим отново с младост за 20 този път. Продължаваме с младост. Ето го въпрос за 20 точки. Лазаре, Иване, тук ли сте? Тук сме. Ето го е въпрос. Кой е режисьорът на филма «Младост» от 2015 година? Добре, ще ви помогна, но първо ще прибира тия 20 точки в моята банка. А името на този режисьор е Паоло Сорентино. Световно известен италиански режисьор и сценарист. Продължаваме нататък, отново Сашката избира. Ще отидем на чадър за 10. Чадър за 10? Да. Добре, ето го въпрос. Какво е името на литературен герой, детегледачка, която лети с чадъра си от едноименния роман на Памела Травърс? Роси. Гледачката Макфи. Макфи не е гледачка. Втори, трети, четвърти шанс. Дете гледачка, която лети с чадъра си. Герой от Иване. Мери Попинс.
Ето това е верният отговор и шампиона вече е в играта. 10 точки в червената банка. Мери Попинс. Иване, следващ избор. Нека да продължим с чудър за 20 точки. Продължаваме с чудър за 20. В кой град е извършено покушението срещу писателя и журналист Роси? Лондон. Георги Марков. Верен отговор. 20 точки в жълта банка. Ето го въпроса до край. В кой град е извършено покушението срещу писателят и журналист Георги Марков? С така наречения български чадър. Верният отговор е Лондон. Точно на моста Ватерло. Българският дисидент Георги Марков е отровен от пробождане в кръка. От върха на чадър. Датата е 7 септември, а годината е 1978. Ай, вот. Роси, отново ти избираш. Мир за 10. Мир? Да. Добре, ето го въпрос за 10 точки. С кой термин се обозначава политическо миротворческо движение, което се противопоставя на войната и насилието като средство за решаване на конфликти? Добре, прибирам ги тези 10 точки, а този термин, скъпи мои, се нарича пацифизъм. Първото известно пацифистко движение произлиза от будизма, чието основател Буда изисква от своите последователи да се въздържат от всякакви актове на насилие срещу своите събрати. Роси, отново всичко в твоя ръце. Мир за 20. Мир за 20. Ето го е въпросът за 20. В какво се изразява протеста срещу войната на Джон Ленън и Йоко Оно? Роси. Те се снимат голи за едно списание, знам, че имаше. Ако беше чула въпроса ми до край, може би ще ми дадеш верен отговор, така че давам втори, трети, четвърти шанс на другите играчи. Ето го и въпрос. В какво се изразява протестът срещу войната на Джон Ленън и Йоко Оно, когато записват емблематичната песен, превърнала се в химн Give Peace a Chance? Дайте шанс на мира. Явно ще прибира още ни 20 точки. Нещо в тая сфера не ви върви. А верният отговор е. Техният протест се изразява в лежане в леглото. Дайте шанс на мира. Give peace a chance. Тя е записана в хотелска стая в Монреал, докато Джон и Йоко си лежат в леглото. И това се случва в една поредица от дни, в които двамата лежат по цял ден в лего, в знак на протест срещу войната. Ето и така може да се протестира. Роси, отново всичко в твоя ръце. Следващ избор. Мир за 40. Ще пробваме 40-ката в мира. А дано щупите кръг. Лазаре, време да се запишеш. Време. Кой създава популярния знак за мир? Кръг с няколко вътрешни линии. Саши. Аз малко избързах, ама Мартин Лутър Кинг. Да, избърза, грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс, ето го просто до край. Кой създава популярния знак за мир? Кръг с няколко вътрешни линии през 1958 година. Роси. Салвадор Дали. Не и той. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс, Лазар и Иван. Иване. Хипи движението в Америка. Трети грешен отговор. Кой го е създал? Лазаре. Не мога да се сетя. Верният отговор е Джералд Холтъм. Той създава този знак за една британска кампания за ядрено разоръжаване. 58 година. Продължаваме нататък. Роси, всичко е в твоя ръце. Мир за 5 точки. Мир за 5. Айде да затворим и тази сфера. Коя птица е символът на мира? Роси. Белия гълъб. Още 5 точки в жълтата банка. Белия гълъб е верният отговор, Роси. А знаеш ли защо белия гълъб стана символ на мира? Ами, чувала съм няколко версии, но точно тая защо е на мира. Там, където Ной, нали, летял, нали, точно така. Двата гълъба да намерят земя. Това ли е? Точно така. Символът е взет от библейската сцена, свързана точно с Ной и потопа, да, в която гълъбът се завръща с маслинова клонка, да, в знак, че
Там има земя. Суш и потопа е свършил. Така, Роси, затворихме Мир и Франция. Останаха Чедър и Младост. Чедър за пет. Малки или големи точки. Не. Пет точки, Чедър, Роси. Готова ли си да чуеш въпроса? От какво основно ни предпазва Чедър, освен от вятър и слънцето, Саши? Дъжд. Ами ако не вали? Ще завали. Верен отговор, пет точки в Синята банка. Саши, останаха две сфери с три въпроса. Чедър за 40 точки. Айде да затворим и тази сфера. Айде. Да затворим Чедъра. Хайде. Ето го и въпросът 40 точки. Лазаре, готов ли си? Да. Или 85 точки още са в играта. Сега, ако влезеш в играта, отиш във втори кръг. Иначе към гримьорната. Така, ето го въпросът 40 точки. Коя актриса изпълнява главната роля в филма Шербургските чедъри от 1900? Роси? Катрин Денев. Какво прави Росица днеска? Пореден верен отговор! Прекрасната Катрин Денев. Ето го и целият въпрос до край. Коя актриса изпълнява главната роля във филма Шербургските чедъри от 1964 година? Филмът е номиниран в пет категории за награда Оскар. Роси, останаха два въпроса в Младост. Малък или голям? Голям. 40? Да. Е, така се играе. Ето го и него. Кой е главният архитект, създал градоустройственият план на Софийския квартал Младост? Въпрос за 40 точки. Как е името на този архитект? Той има и други разкошни произведения на архитектурното изкуство. Например, вила Калина в Боянската резиденция. Църквата в Рупите на баба Ванга. Министерство на външните работи. Стига толкова. Стига жокери. Кой е този главен архитект? Добре, взимам тия 40 точки. Благодаря ви, за което. А името на този архитект е Богдан Томалевски. Да видим какво се случва в нашата Младост, наречена първи кръг, последния печели. Роси е начало с 135 точки. Следвана от Сашо на второ място с 20 точки в неговата банка. Нашия действащ шампион банката е с 10 точки. Лазаре, 5 точки са в играта, верно. Но, попадайки твоята банка, ще дадат право само да се отправиш към гримьорната. Но, не игра като не игра, приятели. Къде ще отидат те 5 точки? Ще разберем естествено веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха само ни 5 точки в сфера Младост. Да видим дали Лазар поне ще запише в тая игра. Ето го последния въпрос за днешния първи кръг. Лазар, между другото, Младостта не е порок. Ти си най-младия участник днес в играта. Да. Искам да ги вземеш тези 5 точки. Ето го е въпрос. Кой е антонимът на думата Младост? Саше. Старост. Верен отговор! И Саше опечели тези 5 точки. А нашите играчи във втори кръг са Роси, Сашо и Иван. Лазаре, за жалост, миличек мой, само моята буква стои на твоята банка. Другите бяха май по-бързи от тебе. По-бързички бяха. Поне забавлявали се. Много. Остани с нас, макар и от другата страна на телевизора. Сбъдвай мечти, приятели, и се радвай на живот. Благодаря, благодаря. Благодаря ти, че беше при нас. Аз благодаря. Аз бих насърчил повече млади хора да рискуват и да се запишат, защото единствено могат да спечелят от това предаване. Емоцията, която може човек да изпълни, и като цяло знанията, които научава на друго място, няма къде да могат да ги покажат или да ги научат. Роси, Сашо и Иван, добре дошли в втори кръг на последния печели. Стартира играта, играча с най-висок резултат, съответно всичко в ръцете на Роси. И всичките въпроси във втори кръг се задават на нашата видеостена с помощта на видеоматериал от Златния фонд на Българската национална телевизия. Я да видим обаче какво ви е приготвил компютъра за днешния втори кръг. Моля, сферите на познание. Опера. Шлагери. Кино. И градове. И така, Роси, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Избирам шлагери за 30 точки. Искате да послушате хубава музика? Ето я. Моля, видео за 30 точки. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам.
щом има някой с теб, с мен и с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество. А Саше, какъв е твоят отговор? Песента продължава, застане поне още едно. Това е Богдана Карадочева с песента Дано. Въпросът звучи така. Как продължава текста на песента? Колеги, моля да видим дали това е верният отговор. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Застане поне още едно е верен отговор, Саши. Браво. Тази песен е написана за филма Патилата на Спаси Нели. Нейният композитор е Стефан Димитров, а стиховете са на Миряна Баша. Продължаваме нататък. Саши, следващия избор? Същата тема шлагери за 80 точки. Още по-хубави шлагери. Да. Ето го е въпросът за 80 точки. Какво е името на оригинала на песента? Роси. Кесара. Кесара, кесара. Кесара? Да. Веднага едни 80 точки влизат в жълтата банка. Ето го и въпроса до край. Какво е името на оригинала на песента? Кавър версия, на която чухте в откъса. Кесара. Какво ли ще се случи? Какво ли ще бъде? Кесара става хит по целия свят и наистина има версии на много езици. А сега я чухте в изпълнение на кой? На група Тоник. Тоник. А всички сме я чували в изпълнение на моята приятелка. Кой? Катерина Евро. Катерина Евро. От кой филм? Оркестър без име. Точно така. Роси, следващ избор. Ами шлагери 50. Ето го. И въпросът за 50 точки. Роси, слушам това отговор. Песента е Зелената стара чешма, Мими Иванова, Развигор Попов и група Старт. Ние имам само 50 точки, Роси. Ти даде отговор за поне 500. Още 50 точки в жълтата банка. Защото въпросът звучи така. Какво е името на песента, която чухте в видеото? Верен отговор. Зелената стара чешма. Роси, следващ извор. Затворихме шлагери. Опера за 30. Хайде сега да отворим операта. Ето го и въпросът за 30 точки. Известен български бас видяхте в видеото. Роси. Николай Гилров. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Сашо и Иван. Сашо. Ще пробвам с Гюзелев, но не съм сигурен за първото му име. Гюзелев ми е достатъчно, да ти дам 30 точки. Никола Гюзелев. Никола. Верен отговор. И както всички ние го наричахме, Бате Колю. Носител на най-високото държавно отличие у нас. Орден Стара планина.
както и на приз Златен Верди. Награда, с която малцина се удостоени. Така, отново всичко е в ръцете на Сашо. Следващ избор. Ще пробваме с 50 точки на градове. Градове 50 точки, ето го и въпроса. Дайте видео, моля, колеги. Така ни посрещна Ябланица с фестивал на традициите. Преди да стигнем тук, знаехме само за прочутата ябланска халва, уникалните пещери и красивата природа в този край. А заедно с това ни се случиха и някои други приключения, за които ще ви разкажем сега. Оказа се, че този празник се организира за пръв път. Включили се всички самодейни състави от целия регион. В коя административна област се намира град Ябланица? Иване. Ловеч. Добре дошъл в играта, шампионе. 50 точки в червената банка. Верен отговор. Иване, следваща сфера и за колко точки? Градове за 80 точки. Айде да видим 80 точки. Градове, моля, видео. Беше център на републиката на младостта. Тук бяха поселени много-много хора, които дойдоха от вътрешността на страната, за да възродят този край. И наистина много хора останаха и тук си карат си старините дори. Така, Роси, слушам това отговор. Град Димитровград. Град Димитровград е грешен отговор. Втори, трети шанс. Ето го е въпрос. За кой град, разположен в Юго-Източна България, се говори във видеото? Сашо. Малко Търново. Малко Търново, хубаво градче. Втори грешен отговор. Иван, е всичко в твоя ръце. Свиленград. Свиленград. Трети грешен отговор. Ето ги 80-те точки, които влизат на таванка. Верният отговор, скъпи мои, е Болярово. Чували ли сте за това? Не. Местенце? Не. Град само на 56 км от Ямбол. Продължаваме нататък, Иване, следващ избор. Нека да затворим сферата. Градове за 30 точки. Моля, видео за 30 точки. Берое, Августа Траяна, Верея, Иринополис, Буруиград, Ескизара, Железник или... Саше, слушам твой отговор. Това е моя роден град, Стара Загора. Факт. И това са старите имена, които чухме. Още един факт. Знаеш ли третия факт кой е? В моята банка точките. Позна! 30 точки в синята банка. Защото въпросът звучи така. За кой български град се говори в отказ. И това, ако не е късмет, твойто... Верен отговор, Стара Загора. Какво трябва да посетиме, Саше, в Стара Загора? Тъй като вече мачовете не са толкова посещавани, със сигурност историческия музей, а язмото на всяка цена, тъй като вече е обновено доста добре, езерото и още много места също така. Много е красива. Старозагорските минерални бани. Много е красива. Гранд дамата на Тракия. Сърцето. Много е красив този град. А и хората там са много приятни и приветли. Саши, следващ избор. Затворихме шлагери и градове. Ще се пробваме с кино 30. Добре. Ето го е въпросът за 30 точки. Ало, Софиянеца! Изгоряла ти е гарнитурата. Каква гарнитура? На главата. Ей, сакво, трябва нова. Нова, слагай ти, че съм тръгнал на курорт. Нямаме. То може да има склада, но магазинера изчезна на някъде. Ако е отишъл за шаран... Само магазинера ли има ключ от склада? Питай началника или другаря Петров. Началника тук ли? Не знам. Роси, слушам те. Кирил Господинов, баш майстор, отива на море. Пореден верен отговор, браво, Роси. Въпросът звучи така. Какво е заглавието на филма «Отказ», от който видяхте? Баш майстора на море. Втората част от незабравимите приключения на Арангел – Лелин. Така, Роси, продължаваме нататък. Следващ избор. Опера за 50. Хайде да видим и въпроса за 50 точки в опера.
сега ще реагира, слушам това отговор. Предполагам, че това е Райна Кабаеванска. Твоят отговор е Райна Кабаеванска. Благодаря ти, но е грешен, защото не чу въпрос. Ето го въпроса, втори, трети шанс. Какво е заглавието на операта от Пучини, отказ от която видяхте, разказваща за артистичния живот в Париж? Роси. Бохемия, нещо такова. Бохеми ми беше достатъчно, за да дам тия 50 точки. Верният отговор е Бохеми. Роси. Видяхме Лиляна Барева, изпълняваща арията на Мими в запис от 1967 година. Така, продължаваме нататък. Отново всичко в ръцете на нашата дама Роси. Кино за 80. Кино за 80. Ето го е въпрос. Аз много добре зная какво е интеграция. И хоризонталната, и вертикалната. И как ще се слее кооперативната и държавната собственост. Ама не е там работата. А там, че в нашето село не останаха хора. Че земята пустее. Хората бягат. А ние нищо не правим. Отказ от кой филм видяхме? Проси. Сиромашко лято. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Добре, ще прибера и тези 80 точки. А верният отговор е Вечни времена. В ролите Петър Слабаков, Григор Вачков, Георги Парцалев, Наум Шопов и още много, много други величия на българското кино. Роси, следващ избор. Кино за 50. Айде да створим и тази сфера. Извинявайте, всичко беше една шега. Това беше шега. Всичко, което съм казал, е истина. Иван, какъв е твой отговор? Откъс от филма Адаптация. А дали това е въпрос? Надявам се. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Ето го е въпрос. Кой е актьора с китарата в откъса, който видяхте? Май ще прибере още ни 50 точки. А този не с китарата се казва Любен Чаталов, а той с китарата се казва Рашко Младенов. А филмът е Игра на любов. Избор Роси, една сфера. Чакай обаче да видим какво се случва в края на втори кръг днес. Роси е начало с 345 точки в тената банка, следвана от Сашо на второ място с 115. Нашия действащ шампион банката е само с 60 точки в неговата банка. Но едни 80 са още в играта. И грабне ли ги нашия шампион, отива в трети кръг. Не успее ли да ги вземе, обаче неговата игра приключва. Това е интересното на играта. Да имаш мотив за игра. Така че къде ще отидете последни 80 точки във втори кръг, ще разберем веднага след рекламите. Останете с нас, връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, ни 80 точки в сфера опера. Да видя сега, коя банка ще бъде зарадвана с тях. Моля видео. Сашка, какъв е твоят отговор? Мисля, че това е нашия оперен певец Калуди Калудов. Грешен отговор. Втори, трети шанс, Роси и Иван. Започвам с въпроса. Кой известен български тенор видяхте в откъса? Усещам как едни 80 точки летят към моята банка. С такава скорост. Няма ли някой да се опита поне? Добре. Верният отговор е Камен Чанев. Така, какво се случва в края на втори кръг? Роси е начало 345 точки, сигурен финалист. Сашо е на второ място с 115 точки. Това е втория играч, който влиза в трети кръг. Ванка, нашия действащ шампион, само 60 са в твоята банка. Каква оценка даваш на днешната си игра?
по-слаба от на предишната, но въпреки това задоволителна. Има усмивка? Разбира се. И ние ти изпращаме с аплодисменти като шампион. Благодаря ти, че беше при нас. Сбъдва и мечти. Благодаря. Определено бях впечатлен от откъсите от архива на БНТ, като голям част от тях не ги бях гледал. И от днешното предаване въпроса за Богдана Карадочева и Дано ме върна в училище, когато пеехме тази песен в вокалната група и беше много, много приятно. И така, Роси и Сашо. 345 за Роси срещу 115 за Сашо. Саше, нали знаеш, че по нашите правила ти ще отвориш играта в трети кръг, като избираш сфери за теб и за твоят опонент. Неведнъж съм казвал, абсолютно всичко е възможно в трети кръг. Виждал съм какви ли не обрати. Разиграваме 600 точки. Саше, преди да направиш твоят избор, я да видим. Какво ви е приготвил компютъра като сфери за трети кръг? Професии. Инженерни чудеса. Облекло. Герои, природа, думи, имена и заглавия, започващи с до. Така, Саше, какво избираш за себе си и какво би дал на Роси? За себе си избирам думи, имена и заглавия, започващи с до. Надяваш се тая сферичка да ти е лесничка? Надявам се да дам достатъчно верни отговори. И аз се надявам. Какво даваш? За Росица ще избера инженерни чудеса. Охо, мислиш, че... Роси не е добре с инженерите науки. Напротив, мисля, че е много добре навсякъде, но смятам, че ту ще имам късмет. Дано си направил печелившия избор. Да видим колко верни отговори ще ми дадеш в сфера думи, имена, заглавия, започващи с до. Твоята първа минутка в сфера думи, имена, заглавия, започващи с до, започва... Сега, жилище на отделно семейство, място, където човек израства. Дом. Правилен отговор. Система от философски, научни, политически и други възгледи. Пас. Пристанищно съоръжение, където се строят или издърпват корабите. Док. Правилен отговор. Столицата на Катар. Доха. Правилен отговор. Вяра в доброто намерение на някого в неговото благоразположение. Пас. Писмен акт, който има значение на официално разпореждане или историческа стойност. Доклад. Грешка. Документ. Пътепис на Алеко Константинов. До Чикаго и назад. Правилен отговор. Дарител на кръв или органи. Донор. Правилен отговор. Карнавал на маска, закриваща само очите. Домино. Правилен отговор. Име на град в Родопите, сочен за най-високия град у нас. Пас. Система от философски, научни, политически и други възгледи. Догма. Правилен отговор. Вяра в доброто намерение на някого, в неговото благоразположение. Добронамереност. Грешка, доверчивост или доверие. Твоята минутка приключи. Един въпрос отива при Роси. Готова ли си? Да. Ето го въпроса към теб. Име на град в Родопите, сочен за най-високия град у нас. Доспат. Ето това е верният отговор. 10 точки обратно в жълтата банка. Я да видим се, Роси, как е с инженерните чудеса. Готова ли си? Твоята първа минутка в сфера инженерни чудеса започва... Сега, в кой американски щат се намира железницата на Белия проход? Пас. В коя държава се намира виадукта на Мио? Япония. Грешка. Франция. Главният изобретател на железопътния локомотив е кой? Пас. В коя държава се намира Ян Шан, едно от най-големите пристанища в света? Китай. Правилен отговор. Как е наричан Боинг 747? Пас. А кой тунел е известен още като Евротунел? Ла-Манш. Правилен отговор. В коя страна се намира големият адронен ускорител? Пас. През кой век е подписан договор за строежа на Панамския канал? Пас. А какво означава абревиатурата ВЕЦ? ВЕЦ. Водно-електрическа централа. Правилен отговор. В кой град се намира канадската национална телекомуникационна кула? Монреал. Грешка в последната секунда. В Торонто. Ах, как те подхлъзна, Александър, с тая сфера. Ето ги и петте пасувани въпроса. Готов ли си? Готов съм. В кой американски щат се намира железницата на Белия проход? Не знам. Къде друга досен в Аляска? Главният изобретател на железопътния локомотив, как се казва?
Той се казва Джордж Стивенсън. Как още е наричан Боинг 747? Не, знаеш го? Е, сигурно. Джамбо Джет! Или кралицата на небесата. В коя страна се намира големия адронен ускорител? Русия. Нещо за ЦЕРН да си чувал? Е... А, къде да. Е? Швейцария! През кой век е подписан договорът за строежа на Панамския канал? 18. Их! Грешка, 19. Не може да си върнеш нито една точица. Но всичко отново е в твоя ръце, Саши. Втори избор, втори спринтове. Успя да поступиш малко разликата? Ще избера за мен професии, за русица да бъде герой. Добре. Я да ви как си с професиите. Твоята втора минутка започва сега. Колко години продължава обучението на специалист по медицина у нас? 6. Правилен отговор. Преподавател в каква дисциплина е Индиана Джонс? Археология. Правилен отговор. Какво работи Андрея Бочели след дипломирането си в университета в Пиза? Пас. Името на коя професия в превод от гръцки означава надзорник на земеделски имоти? Пас. Занаячия, който изработва седла, юзди и хамути, се казва? Пас. Режисьор на филма «Професия репортер». Пас. Коя американска актриса играе главната роля във филма «Професия блондинг»? Рийс Уидърспун. Правилен отговор. Как се наричали шивачите в миналото? Пас. Човек, който прикамва или съобщава, разгласява нещо на висок глас? Пас. Първата професия на режисьора Крикор Азарян. Пас. Какво работи Андрея Бочели след като завършва? Добре, че каза грешния отговор след бипа. Така, всичко отива при Роси. 2, 3, 4, 7 пасувани въпроса. Какво направи, Саше, ти? Отдавна не бях виждал участник, който си избира сфера и дава 7 паса. Сам си я избра. Грешна преценка. Те, 7 въпроса, пасуваните отиват при Роси. Готова ли си? Да. Добре, какво работи Андрея Бочели след като завършва университета в Пиза, след като се дипломира? Адвокат. Ето, това е верният отговор. Държавен адвокат. 10 точки в твоята банка. Името на коя професия, в превод от гръцки, означава надзорник на земеделски имоти? Казва се архитект. Агроном. Занаятчия, който изработва седла, юзди и хамути, се казва? Саралия. Какъв? Саралия. Саралията е за ядене, а той се казва сарач. Сарач. Или седлар. Режисьор на филма «Професия репортер». Уди Алън? Не, той се казва Микеланджело. Само, че е Антониони. Как се наричали шивачите в миналото? Наричали се ги терзи. Човек, който приканва или съобщава, разгласява нещо на висок глас. Глашатай. 10 точки в жълтата банка. Първата професия на режисьора Крикор Азарян. Знаеш ли каква е била? Лекар. Не. Бела обощар. Така, браво, Роси. Каква хубава игра. Да видим сега обаче как ще се справиш с героите. Готова ли си? Да. Роси, твоята втора минутка започва сега. Легендарен шотландски национален герой от времето на войните за независимост от Англия. Пас. Кой играе безименния в екшена «Герой» от 2002 година? Пас. А песента на Бони Тейлър «Holding out for a hero» е известна като... Пас. Петко Кирков или Киряков е името на кой български революционер? Капитан Петко Вивада. Правилен отговор. Героят с хиляда лица е книга на кой? Пас. Национален герой на Италия е известен с походът на хилядата. Гарибалди. Правилен отговор. С кой войвода Хаджи Димитър води чета през 1868 година? Пас. На кой остров са били в изгнание Дедал и Икар? Икар. Грешка. На Крит. Национален герой на коя страна е Ел Сид? Мексико. Грешка. На Испания. Какво е името? Моля? Вилхем Тел. Последното? Да. Не съм казал още нищо, Злато. Ето го и десетия въпрос от твоята сфера, който нямахме време да прочетем. Какво е името на националния герой, символ на просвещението и реформацията в Чехия? Ян Хус.
Имаме 4 пасувани въпроса. Саше, готов ли си да си върнеш малко точици? Даже 5. Легендарен шотландски национален герой. От времето на войните за независимостта на Англия. Сър Уилям Уолас. Кой играе безименния в екшена герой от 2002 година? Не знам. Казва се Джет Ли. Песента на Бони Тейлър, Holding Out for a Hero, е известна още като... I need a hero. Да. Героят с 1000 лица е книга на кой? Не знам. На Джозеф Кембъл. И последния пасовен въпрос. С кой войвода Хаджи Димитър води чета през 1868 година? Димитър Общи. Стефан Караджа. Не може да си върнеш нито една точица. И отново за трети път всичко в ръцете на Александър. Последен избор, скъпи мои. Облекло или природа? Какво избира Саша? Ще пробвам облекло за мен и природа за Русица. Успех и на двамата в финалните спринтове. Саши, готов? Готов. Твоята последна минутка в днешната игра започва... Сега, от коя повест е Акаки Акакевич Башмачкин? Пас. Задължително облекло за отделни категории служители или ученици се нарича? Униформа. Правилен отговор. Общо наименование на униформата на прислугата, лакей, кучияши и други? Пас. Какъв свят е пионерската връзка? Червена. Правилен отговор. Име на град, танц и вид панталон? Чарлстон. Правилен отговор. Горна дреха от квадратен плат с дупка за главата по произход от Латинска Америка? Пончо. Правилен отговор. Стандартна пола, носена от балерини? Пачка. Правилен отговор. Какво е облеклото на космонавтите? Скафандър. Правилен отговор. Кой играе Миранда Присли в Дяволът носи Прада? Пас. Модата с белите сватбени рокли е наложена от коя кралица? Елизабет. Грешка. Виктория. Еми, спокойно може да поздравим Роси, да ти кажа честно. 195 на 225, три пасовани въпроса и още един спринт. Чудо трябва да стане да ти подари победата. Пасуваните въпроси. Готова ли си? Да. От коя повест е Акаки Акакевич Башмачкин? Пас. Тази повест е шинел и е на Гогол. Общо наименование на униформите на прислугата. Лакей, кучияши и така нататък. Ливрей нещо. Правилен отговор, ливрея. 10 точки в твоята банка. Последния пасуван въпрос. Кой играе Миранда Присли в... Дявола носи Прада. Мерил Стрип. Още един верен отговор. Ах, Роси, каква игра направи днеска. Ми да тръгваме малко на природа. Да, има нужда. Твоята последна минутка в днешната игра, или по-скоро спринта ти към победата, Роси, започва сега. Кой е най-големият национален парк у нас? Пас. Коя е най-високата планина в Турция? Пас. През коя страна не преминава река Нил? Египет, Ботсвана или Судан? Судан. Грешка. Ботсвана. Какъв цвят е фламингото, когато се излюпва? Розов. Грешка. Бяло. Сиво-бяло. Животно високо около 5,5 метра, живеещо в Африка. Жираф. Правилен отговор. Кой е най-едрият от всички примати? Орангутан. Грешка. Горилата. Над кой български град се намира скалните образования тримата братия, които са и негов символ? Белоградчик. Грешка. Айтос. Дихателни органи при рибите? Хриле. Правилен отговор. Най-високият водопад в света? Анхел. Правилен отговор. Какъв цвят са водите на езеро Хилиер в Австралия? Твоята минутка приключи. Честита победа, Роси! А водите на това езеро са розови. Два пасовни въпроса отидат при Сашо. Готов? Готов. Кой е най-големият национален парк у нас? Централен Балкан. Грешка. Рила. И последният пасовен въпрос за днешната игра. Коя е най-високата планина в Турция? Родопи. Грешка. Тя е част и от Армения. И се нарича Арарат. Саши, това оценка даваш на играта си, приятелю? Много добра. Стигнал до последният кръг и съм доволен от точките, които имам. Сам си проигра шанс. Да. С втория избор. Но на игра като на игра. Какво отнасяш къщи? Усмивки, позитивна енергия,
хубави емоции, че съм участвал. Изпращаме те с аплодисменти, Саши. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Вярвай ми, той е прекрасен. Благодаря. Довиждане. Благодаря ти, че беше при нас. Всяка вечер гледам вашето предаване, за да науча неща, които до момента не съм знаел. Мотивацията да дойда да участвам в предаването беше изцяло единствено моя, тъй като го следя редовно предаването. И исках да видя дали наистина давам толкова верни отговори, колкото давам пред телевизора. Новия шампион на последния печели се нарича Роси. Честита победа! Благодаря. Ти каква оценка даваш на днешната си игра? Ами, отлично. Хубаво е да се печели, добре за самочувствието. Нали? Да. Който си го може, си го може. А сега, какво правиме? Събирай групата и да почерпиш, защото така правят обикновено победителите. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Вие не пропускайте шанса си за участие. Влезте на страницата на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта, която ще откриете там. Ще се радваме да ни изпращате, разбира се, и своите въпроси. Останете сега с БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и на прекрасни емоции.